веднъж на 4 години, но да го направим легендарно. Да гледаш световното с приятели е древен ритуал, който изисква качествено мезе и питко питие. Показваме ти шампионска рецепта за пилешки пръчици, които ще са готови преди съдията да свири началото на мача и ще изчезнат още на първото полувреме. Добре, че се правят бързо и само с два основни продукта – пилешко филе и яйца. Месото в блендера с яйцата и подправките. После шприцоваме в тавички, заслани с хартия за печене и впъхваме във фурната на 180 градуса за около 35-40 минути. Виждаш ли, супер лесен рецепт. А най-якото е, че ще откриеш всички продукти в любимия ти супермаркет – Бурлекс. Запази си рецептата и изненадай гостите до вечера.